Всъщност ето това е моята малка импровизирана лабораторийка. И аз тук си работя. Това е един альтернатор, който съм го закупил за 10 лева и преработил, за да може да работи с ветрогенератора, който ви показах. Преработен е заради това, че нормалните алтернатори ползват електричество за възбуждане. Ето това е възбудителната намотка, което е порядка на 20 на вата харчи ток, 20 до 50-60 вата при различните модели. Аз ги заменям като пробивам, ето тук се вижда. Това са магнитчета, които съм ги закупил за 35 стотинки. И те се поставят ето в тези дупки, надявам се да се вижда. Тук трябва да се пробие по още една дупка. Един такъв преработен възбудител в момента е поставен тук. И спокойно с тази електроника го преобразувам и съгласувам по обороти, така че да използва възможно ниски обороти при въртенето, за да може да се получи съгласуване с ниските обороти на моя ветрогенератор. И сега може да видите как работи това нещо. Ето. При най-малкото завъртане се получава електричество. Вече при поддържането на продължително време спокойно може да се зарежда един акумулатор и да се получи една независима система. Не е необходимо соларен панел, както обикновено се комбинират ветрогенератор с соларен панел. Тази система е абсолютно достатъчна да зарежда един акумулатор и соцсистема при най-малките ветрове. Тоест, ако има един поток порядка на 2-3 метра в секунда, с комбинацията с този най-обикновен альтернатор и перката, която ви показах, би могло да се получи ветрогенератор, който е абсолютно независимо електричество, в който може да се захранва соцсистема, осветление и въобще някакви такива малки консуматорчета, примерно лаптоп, така нататък. Всъщност, това е и предимството на тази технология, тъй като, както виждате, цялата изработка заедно с магнитите, които съм ги закупил отделно, не надминава порядка на 15-16 електрическата част, заедно с целият ветрогенератор, ако речете да си го направите, като стойност няма да струва повече от 50-60 лева. Разбира се, изработката вече всеки сам би трябвало да си нагласи. И така.